Центърът за кариерно ориентиране е създаден по проект Система за кариерно ориентиране в училищното образование, финансиран по оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансиран от Европейския социален фонд. Центърът в Стара Загора е част от мрежата на 28-те центъра в цялата страна. Проектът на стойност 8 милиона и 500 хиляди лева има за цел да създаде съответствие между националната ни европейската политика в областта на кариерното ориентиране и ученето през целия живот. На откриването присъстваха посланник на областния управител госпожа Живка Ладжова, заместник кметът Иванка Сотирова и началника на инспектората по образование Донка Симеонова. Преди официалните лица думата взе малката Данае. Учат се малките, за да сполучат, но и големите също се учат. В тяхната класна стая голяма, чинове няма, престилчици няма, ала и те разрешават задачи, без да разчитат на подсказвачи. Ръководителят на кариерния център Павлина Колева попита Данае. Ти като пораснеш, каква искаш да станеш? Още не съм решила. Още не си решила? Данае е съвсем малка. Едва на есен тя ще бъде в първи клас. Ще има много време, за да мисли и да избере най-подходящата професия за нея. Но аз искам още от сега да я поканя през месец септември, заедно с нейните нови приятели, да посетят нашия център. А пък ние ще им разкажем много интересни неща за света на професиите. Обученията са насочени към учениците от 1 до 12 клас и са съобразени с възрастовите им особености. Темите на обученията са разнообразни и информацията, която се предоставя, е полезна, достъпна и интересна. Заместник министърът на образованието Иван Кръстев пожела успех на спасителите, които издирват младежите в Стара планина и коментира. Какво води до работните места? Аз си признавам Сергия като дългогодишен служител на Министерство на труда и социалната политика. Имам слабост към тази тема. Но това, което наистина дава реални предпоставки за успешна реализация на пазара на труда, е доброто образование. А избора на добро образование трябва да бъде и подходящо спрямо нуждите, желанията, потребностите на децата и учениците, трябва да бъде направено на възможно най-ранен етап. Това е избор, който предопределя до голяма степен бъдещето на всеки един от нас. Именно поради това Министерство на образованието и науката с 8 милиона и 850 хиляди лева средства от оперативна програма Развитие на човешките ресурси реализира този проект за създаване на една мрежа национално от 28 областни кариерни центъра, които да подкрепят младите хора в избора им на професия и най-вече от гледна точка на образователната система в избора на подходящите стъпки, които да ни доведат всеки един от нас до желаната професия и реализация. В Центъра за кариерно ориентиране работят 7 кариерни консултанти, сертифицирани по Международната програма за обучение на кариерни специалисти JSDF. Специални благодарности искам да отправя и към госпожа Иванка Сотирова, с която лично решавахме всеки възникнал проблем. А проблемите, уверявам ви, в началото никак не бяха малко. Така че, госпожа Сотирова, нашето сърдечно и горещо благодаря към вас и към целия нашите благодарности. В качеството си на представител на местната власт, заместник кметът Ваня Сотирова сподели. Днес, като влизаме в това хубаво обновено пространство, изпитвам удовлетворение и това, което каза заместник министър Кръстев, че дай Боже след година време да имаме една съвсем различна инфраструктура с благоустрояването, възстановяването и развитието на Центъра за работа за деца и младежи в риск, ще имаме големи възможности за да съдействаме на младите хора от Стара Загора да не изпълват процентния списък на безработните, а напротив да придобият по-добра ориентираност в избора на своето образование. Центърът за кариерно ориентиране се ангажира с индивидуални консултации, с организиране на форуми по кариерно ориентиране, с професионалния атилет, с празници на професиите.